Здравейте! Аз съм една от бабите, които доведоха децата на това прекрасно място Банско за да участват в лагера Lucky Kids, който много приятно ме изненада. Едно прекрасно място, един чудесен лагер, който е в съчетание с един чудесен колектив, невероятна организация, дисциплина. Децата не само научиха много, но се научиха и наред и дисциплина, което по-хубаво това няма. А хотела е чудесен, просто нямам думи. Така добре е разположено всичко за децата, всичко е програмирано, всичко е направено така, че да им е удобно, всички часове се спазват, има точно определен час кое, къде да се проведе и съм прекрасно изненадана и с пожелание така да продължават. Да пожелая на всеки, който се колеба или който не е чул за това място да заповяда. Ще бъде много приятно изненадан и ще бъде много доволен от целия екип, от цялото това удоволствие, което ще му достави Lucky Kids лагера. За колектива думи нямам. Това е най-доброто, което съм срещала до сега. Пожелавам ви го искрено. Най-искрено. Заповядайте отново тук. За чуване.